Какво става, хора? Лил Тапи тук за вас. И както вече знаете, качих нова песен в Spotify, има ликьор. Тя е продуцирана от Ники Кодич, който прави музиката на Секта. Песента е мега готина, мега хайпната. Откакто излязо, това е най-слушаната ми песен в Spotify и вие много я харесахте. Искам само да ви напомня, че с тази песен има един мега як giveaway. Ако я споделите в Instagram и ме тагнете, може да участвате в томбола за 100 лева ваучер от Богат Берен, който е мега як. Трябва само буквално да я споделите в Instagram и да ме тагнете на сторито. Всяко споделяне във Facebook с тагване на моята Facebook страница е допълнително участие за вашата томбола също, така че имате възможността да участвате два пъти. Късмет на всеки един от вас, който участва в томбота, тегля в петък, така че хора, участвайте! Е, бати грузинка, братле! Буквално, от всичките места, на които можеш да ми излезе пъпка на лицето, защото трябва да ми излезе между очите човек. Така се чувствам като индиец. Здравейте на абсолютно всички, аз съм Деян Иванов, Лил Таби Гот за вас и днеска ще ви разкажа около 20 мъжки тайни, които вероятно може и да знаете, но може и да не знаете. И ако случайно ги знаете, напишете кои отдолу в коментарите знаете, ако не знаете, просто наслаждайте на това видео. Нека продължаваме. Тайна номер едно. Понякога мъжете пикаят върху всякакви петна по тоалетната. Защото е нещо като мини-гейм и ние всичките мъже, като отидем в туалетната и си някакво на дали съм уреди, дали моята струя може да почисти туалетната от всякакви петна. Да, правим, ако не сте единствени, аз не съм единствен, а ако не го правите, нямам никаква идея какъв мъж да ви е. Сериозно, не го ли правите вие? Аз го правя, всички го правя, всички мъже го правим. Всичките тайни, които съм записал в момента, които са около 20, са благодарение от моят Instagram въпроси, който направих преди няколко дни. Може да последвате моят Instagram, точно е тук, както се пише, ето в този ъгъл, ако желаете ви да участвате в следващия. Абсолютно всичко е анонимно, така че е доста забавно, защото хората споделят доста фрики неща. Тайна номер 2. Ако не може да вземе целият багаж в пазаруването на един курс, вероятно не сме го направили правилно. И е така, буквално като отидеш на пазар, човек, като отидеш на пазар и отидеш където и да е, и се вършиш почивка, като се върнеш и си от колата и има едно предизвикателство за вас. Било то дали сте мъж или дали сте син и дали сте, в смисъл, дали сте малък или голям. Няма значение. Ако вие не успеете да вземете целият багаж на един курс, вие не сте достоен. Просто не ставате, човек. Вие просто не ставате. И сте голямото разочарование на майка ви е така, или на приятелката ви, човек. Мисъл, не става. Винаги трябва на един курс, колкото и да е трудно, колкото и да е тежко, вие взимате с тези ръце и взимате целия багаж. И знаете ли какво случва, като взимате целия багаж? Е, такова нещо случва. Всъщност това не е от багаж, но това е от изгаряне. Хора, винаги гледайте да си изгасяте котлоните, защото това нещо, искате ли е така, просто искате да го фокусирате, да видите за какво става. Това нещо е доста болезнено. Изгорих си ръка, това е втора степен на изгаряне, не е яко и не ви го препоръчвам. Тайна номер 3. 90% от филмите за възрастни, които гледаме, са мега странни. Това, че гледаме видео за това как някакъв пичага помага на доверената сестра да се отклещи от туалетната или от пераната, не означава, че ние имаме такива фантазии. Просто маската изглеждала много добре, нали, на тъмнело. Буквално, тъмнело е всичко, било това в YouTube или в свободното ни време за донгия човек. Нали? Така е. Нали? Не съм само аз. Тайна номер 4. Ако ни кажете, че брадата ни отива, вероятно ще пуснем брада. Буквално нямате никаква идея колко много приятели, познати или всякакви хора познавам, които са мъже и имат брада, само защото момичетата са им казали, като са били млади: ей, брадата много ти отива. И честно казвам, знаете ли що аз си пуснах брада? Защото като бях 8 клас, имах 13 коса на брадата, едно момиче от моя клас беше: изгледаш много по-голямо от другите. Пусни си брада и аз казвам: брада! Веднага! Буквално това беше единствената причина да си пусна брада и после просто видях, че брадата супер много мотива. Без брада изглеждам като 12 годишният Деян, когато е бил 2009 година, ето тук. Тайна номер 5. Имаме една сила, която нито една жена няма и може да ни задвижате супер много. Ние, мъжете, може да мислиме за абсолютно нищо. Просто гледаме в пространството и мислиме за нищо. Просто нищо, човек! Един празен поглед и си почиваме, зон аутваме си е така и си гледаме. И когато Виктория винаги ме пита: Деяне, за какво мислиш? Сърдиш ли ми си? Аз съм на... И тя е на... Деяне, аре, кажи ми за какво мислиш? Аз съм на... Не, за нищо не мислиме. За абсолютно нищо не мислиме. Ние просто си почиваме от нашето мислене. Мислиме за нищо. Това е. А знаете ли също кое е така? Това е, че 56% от вас, които гледат моите видеа, не са се абонирали за канала ми, защото са много големи мързеливци. Не трябва да бъдете мързеливи. Искам да отидете долу и да се абонирате за канала ми в следващите 5 секунди. 5, 4, 3, 2, 1, за малко да се демонетизирам. Най-вероятно това видео ще бъде демонетизирано, защото говоря за много големи глупости. Но
поне е забавно. Оставете един лайк, абонирайте се каналът ми, защото ми помагате много. Опитам се да достигна 100 000 абоната в момента, защото този канал вече на 76 000, а старият ми канал е на 103 и е неактивен, който е супер тъпо. Но искаме 100K отново, за да може нашите видеа отиват до колкото се може повече хора, да забравяме колкото се може повече хора. И също така ще получим втори такъв play бутон. И ако получа втори play бутон, този на This is Dean мога да го правя каквото пожелая, защото This is Dean вече не съществува и каналът е неактивен, поне ще имаме Lil Tap и God ще пише яко нещо тук. А може да го задам това. А на 100 000 абонат, знаете ли какво ще направя? Ще си татуирам името на човек, който е 100 000 абонат на крака. От тази някой мога дори го клипне това и да го запази, защото ако не го направиш, ще плеца шмар. Тук ще плеца шмар. Онда. Тайна номер 6. Разкрачването не е някаква сексуална глупост. Човек, просто опитваме да не си смачкаме топките. Сериозно. Има някакви момичета, които в Twitter и в Reddit говорят как това да се разкрачваш и било сексуално, особено в публични места. Братле, опитай се да живееш с топки. Не е лесно. Това нещо не е малко. И ако имате малко топки, съжалявам, но това нещо не е малко. Опитваме се да не ги смачкаме. Сериозно. Тайна номер 7. След душ използваме една и съща кърпа, но си имаме специален ред за използване. Първо лицето, после навсякъде другаде, защото сещаш се не искаш си пипаш донгера, братле, и после лицето, защото е малко, you know, гей. О, не имам чуш, сега като го казах, това цялото българско общество ще ме намрази, защото е било. Абе, често казвам, няма какво, няма значение. Просто си имаме ред, първо си миеме лицето с същата кърпа и после цялото тяло, защото не желаем да се нацапаме с собствените си работи. Въпреки че след душ те са чисти, но това е някаква, да я знам, мъжка етика. Тайна номер 8. Не е странно да мислиме да жените красиви без грим. Дори е странно, ако в леглото сте с грим. Ние просто обичаме различни видове красота. Има едно такова сладко красиво, което си вкъщи и си в леглото и се любуваш на чистата мека кожа. Има едно красиво, което си клуба и си на Damn girl, you're fine as fuck. Да, впрочем, последните ми видеа Ари ги едитва супер много, така че искам в коментарите всички да кажете браво Ари, той също си има мим страница, която е долу в описанието, той е моят едитър и честно казано без него видеата ми щяха да бъдат 12 пъти по-скучни, така че искам всички коментарите да кажете, но благодаря Ари, Ари, благодаря, обичам те брато. Тайна номер 9. Шансовете да получите това, което искате, ако ни кажете директно какво искате, било то дали сте жена или мъж, или каквото и да сте, или дете, е много по-голямо, безкрайно по-голямо. Ако кажете Деяне, яде ми се суши до вечера, много по-голямо вероятно се да ви взема суши, отколкото да кажете Деяне, не съм сигурна какво ми се яде, а отвътре съм, дано ми вземе суши, и аз ще ви взема примерно пица и вие няма да сте доволни. Що просто не ни кажете, че ви се яде суши примерно, или искате кино, или пуганки, или безвкусна кола, или спрайт бърто, просто ни кажете какво за Бога искате. Не е трудно, отнема 2 секунди и буквално е толкова по-лесно. Моля ви! Тайна номер 10. Ако ви кажем, че искаме да сме сами за някакво време, било то 5 или 10 минути, не казваме, че искаме да не сме около вас. Искаме да не сме около никого. Родители, момичета, гаджета, хора навън. Искаме да сме вътре, не искаме да сме около никого и не желаеме нищо. Сериозно, толкова е лесно. Защо не го правим? Защо не ни разбирате? Какво ни е? Буквално, какво ни е нас, мъжете, човек? Толкова ли сме странни? Аз мисля, че сме доста лесни за научаване. Моля ви, научете ни. Тоса. Тайна номер 11. Мъжете обичаме мацки, които си вярват. Мисля, буквално, ако едно момиче си вярва, буквално от 5 от 10, автоматично става 7 от 10, дори да е 5 от 10, да имате този конфиденс, ви дига с 2 точки отгоре, независимо колко сте. Ако социално сте 10 от 10, ставате 12 от 10, но няма как да сте 10 от 10, ако нямате, нали, тази вяра. Много малко момичета са 10 от 10, дори не съм сигурен, че съм виждал 10 от 10, винаги съм виждал може би 9 от 10. Нека бъдем реални, 10 от 10 не съществува, защото всеки човек има собствена представа за 10 от 10. Няма, това няма значение. Момичета, вярвайте си. Това много често виждате някакви много добри мъже, много good guys, да бъдат с малко по-глупави жени, само защото глупавите жени доста често си вярват без да има причина, но самият факт, че си вярват, ги прави 10 пъти по-привлекателни. Това е един факт, който мъжете си му преналучаваме. Но така или иначе съм тук да разкажа за някакви тайни, които може би мъжете знаят, но жените не знаят. Започнали сме, трябва да го направим. Тайна номер 12. Колкото и секс да правим, колкото и каквото и да правим с момиче, никога нищо няма да ни спре. Да отидеме вкъщи и да, you know, да си играем с нашия донгер, защото са две, случайно, защото са две тотално различни неща. Мастурбиране, секс, не са еднакви, нямат нищо общо, нямат никакво чувство, което е еднакво. Просто мъжете обичаме да си се чувстваме добре сами за себе си понякога. Това е така, не ни джаджайте, окей? Okay? Да. Тайна номер 13. Доста често изобщо не ни пука къде ще ходим да ядем, само докато храната ни харесва. И знаете ли кое е по-важно? На вас храната да ви харесва. Независимо дали сме с приятели или гадже или с семейство. Просто искаме ние да виждаме как и вие се наслаждавате на храната, както и ние се наслаждаваме на храната. Било то в мол, в някаква кръчма или в някакъв мега скъп ресторант или в някаква квартална кръчма. Пак отново. Няма значение къде сме. Важното е храната да е хубава и е важното на всички да му харесват. Наистина, това е... Това е на ресторант, защото...
Какво ти пука къде е, докато храната е вкусна? Сериозно, вкусната храна е хубава храна. Но понякога, като си в някакви по-малко ролети, примерно аз като отидам в Монтана, отивам в някакви кръти, където храната изглежда много странно, пак е много вкусна и тогава се двумиш, докато не я пробваш, нали? Ама да, знаете как е. Тайна номер 14. Доста често казваме неща, които нямаме никакви задни мисли. Plain Jane, казваме нещо, имаме предвид това нещо, нямаме предвид друго нещо с това нещо, момичета. Това е специално за момичета, защото ние мъжете казваме нещо, че го разбираме straight up, направо, без никакви задни мисли. Момичета, много често нямаме нищо предвид зад редовете или между редовете или около редовете или зад значението на думата. Ако ви кажем, че ни се прави нещо, ни се прави това нещо и нищо останало. Ако кажем, че се чувстваме добре, не ви лъжем. Чувстваме се добре или ако сме файн, просто сме файн, нямаме задни мисли. Мъжете, ние сме лесни. Принесъл, не говоря, че сме лесни, говоря, че сме лесни за научаване. Днес си усложнявайте живота с нас. Достатъчно усложнявате нашия живот с вас. Впрочем, имам около още 5 неща, защото казах, че са около 20 и това видео става супер дълго и мен супер много ме кефи. Ако искате да има втора част на това видео, защото всъщност имам супер много още отговори в Instagram, нека това видео има примерно 690 коментара, защо ли, и да има 1690 лайка. Що не? 690 коментара ще е малко трудно, 1690 лайка звучи мега лесно, така че хора, ударете го този лайк, коментирайте нещо сега. Тайна номер 16. Мъжете сме много такива, как го кажем, и ние не четем между редовете. При малко казах, че вие не трябва да ни четете между редовете и истината е, че ние е много трудно и много рядко четем между редовете. Ако момиче ни каже нещо, ние просто го взимаме на сериозно и това понякога много боли и трябва да се научим да четем жените, но много често, дори да се научим, пак не можем. Момичета, ние не сме самолети, не ни давайте сигнали и такива. Просто стреляйте напред, цено използвате лук. Стреляйте. Давайте, моля ви, кажете го, изречете го, не е трудно, не е сложно, просто говорете направо. Тайна номер 17. И това е малко нещо, което буквално като го прочетох в Instagram бях на what the Не знам защо е някакво всезнайно universal правило, че мъжете като се бават под душа мастурбират. Не, под душа всъщност е много кофти да мастурбираш, водата не е най-добрия лубрикант, дори не е приятно, дори не става. И честно казвам, ако сте мъж и мастурбирате по душа, нямам никаква идея как го правите, не ви ли боли? Сериозно. И цяло също така, секса по душа също е супер overrated, секса по душа е неудобен, неприятен и те я знам, брат. Не знам защо дори момичета казват, о, да не си мастурбира, докато се бавил. Не, брато, къпах се. Обичам топли душове и то дълги. Правя си ванни понякога. Това е. Това е. Няма нищо друго. Не е толкова сложно. Тайна номер 18. Не те зяпам. Просто съм зон аутнал и си мисля дали примерно мухите кроят планове докато си кацат и си казват сега ще му кацна на гърба, за да го издразна. Ако просто ви зяпаме в тренчено ето така, буквално има огромна вероятност да не ви зяпаме и да не сме в тренчени с вас, а просто си мислиме някаква пълна глупост и си разсъждаваме в нашите мъжки мозъци за някакви пълни глупости, само защото сме такива. Това е истината. Не ви зяпаме, ако случайно сме на публично място и сме в троле и сме така. В момента дори не гледам камерата, силно издържа само гледам камерата, човек. Това е истината, не ви зяпам. В момента си мислих дали Мона Лиза ме гледа в гръб, брато. Тайна номер 19. Ние мъжете не сме злопаметни. Ако някой наш приятел или познат ни се извини, шансът да му простиме е 99% цяло и 9 най-вероятно. Освен ако не е направил нещо, което е против неписания броукоуд на мъжете. Сериозно, ние просто... Ние обичаме да сме, ние не сме злопаметни, не обичаме да си затрудняваме живота с някакви лоши мисли. Ако някой лош приятел ме е разочарован, но не е нещо, което е разочароващо тип да е чукал приятелката ми или нещо от сорта, има огромен шанс просто да му кажа, няма проблем, брато. Да, ще си имам едно на ум, но ще го проста. Няма да имам задни мисли, няма да го мраза, просто ще го проста. Ние мъжете просто не обичаме да се дразним самите себе си. Не го правим. И последната тайна, която събрах от Instagram. Честно казано, не знам как всичките мъже на света, от който игра да са, на колкото и да са години, ако са в някаква осъзната възраст, това е някакво правило, което имам чувство, че се ражда с това. Ако отидеш в туалетна, която е мъжка и има писсуари, примерно 5, 7, 9, знаете на четен брой, никога не пикаете на четният брой писсуари. Винаги е 1, 3, 5, 7, 9 и никога не отивате до друг мъж. Някакси написано правило, което, бате, никой баща не учи на сина си. Да знаеш, че не трябва да пикаеш до другите мъже в туалетната. Окей, тате! Буквално просто всички го знаят. Не знам защо го знам, дори аз го знам, дори не знам откъде го знам. Просто го знам. И това.
Това беше последната тайна, която събрах от Instagram и често казвам, това видео се оказа супер дълго, супер приятно, супер забавно. Ако искате още такива лежерни видеа, които говоря за някакви мъжки тайни и обхващам всъщност мъжки неща, защото честно казано има супер много жени, които обхващат женски работи, но честно казано много малко мъжки ютубери обхващат мъжки неща и аз съм подхванал някаква, те да знам, някаква муза имам да говоря за мъжки глупости. Така че ако желаете още мъжки работи, абонирайте се канала ми, защото го на 100к. Скоро също така ще има песен с New Wave, която може в момента гледате кадрите без аудио, защото искам да ви изненадам с аудиото. Няма да има тизър този път, по-що пуснем вероятно след една-две седмици една песен в моя канал. Така че се абонирайте с камбанка, за да чуете песента възможно по-скоро и по-бързо. Песента се казва Не се ебам и е супер яка и е с New Wave и това е нещо като от Джордана насам. Смятаме, че това е най-добрата ни песен ever, може би по-добра и от Джордан. Така че много се надявам на вас да ви харесва, ще видите до една-две седмици. Просто е толкова яка, толкова или толкова е хайпната. Нямате идея за какво става дума. Аз бях Деян Иванов, Лил Тап и Гот и често казвам, толкова контент съм ви приготвил, било то музика или някакви такива мега яки видеа. Просто трябва да се абонирате за мене. Всъщност не трябва, но е желателно, ако искате да ви ентертейнвам. Това е, благодаря ви за целия съпорт. Обичам всички, обичайте себе си, обичайте хората около вас, но без вали някакви такива глупости, без всички такива глупости, нали знаете. Просто се обичайте, това е. Това е, мисля, че нямам какво повече ви кажа днес. Най-вероятно ще имам още едно видео, защото Ари има нужда време да ги обработва. Обичам ви всички отново. Аре. Тайна номер 11. Мъжете обичаме цици, които... Опа, това не е така. Мисля, да, но... Бъргах.